Над Черноморието ще бъде предимно слънчево, ще духа слаб източен вятър. Температурите на въздуха ще бъдат в интервала между 18 и 27 градуса, на морската вода между 25 и 26. Вълнението на морето 1-2 бала. Във вторник облачността ще се увеличи, но не се очакват валежи. Температурите на въздуха ще бъдат в интервала между 19 и 27 градуса, на морската вода между 25 и 26. Вълнението на морето 1-2 бала.